Някак си ми е предизборно. Ще избираме избраните. Дали вече са избрани? Вероятно. През годините нашите политици направиха всичко възможно, за да ни накарат да мислим, че изборите са безмислени. И те вероятно са, докато гласуваме както очакват те, защото контролираната опозиция и инженеринговите проекти не са избор. Те са просто илюзия за избор. Все пак обаче трябва да гласуваме. Нашето мнение е важно. Важно е и посланието, което ще им предадем. Това е изборът как искаме да живеем. Дали искаме всеки ден по телевизията да се апелира за помощ за операцията на някое дете? Дали искаме по същата телевизия 2 минути след това да ни казват как трябва да заплащаме за чужди войни с наши обществени средства? Дали искаме да няма линейки, но пък да има чисто нови БМВ-та за патрулки? Дали искаме да няма пари за животоспасяващи лекарства, но пък да има пари за няколко милиона за тестове с плюнки в училищата? Дали искаме хора да умират, защото няма средства да бъдат оперирани, но пък да имаме хеликоптер, който спасява срещу няколко милиона на година? Дали искаме да определяме националните си приоритети сами, а не в Харвард, Ню Йорк, Москва или Брюксел? Дали искаме инфантилен и хилещ се премиер да разглежда държавата като поредният стартъп? За пореден път ще гласуваме. И в главите на нашите политици отново ние ще бъдем виновни. Не можем да гласуваме така, че те да си съставят правителство. Било патова ситуация, било скъпо, било страшно да има избори толкова често. Стожерите на демокрацията някак си забравят, че изборите се правят на база на това, какво се предлага. Ако за може би 6 или 7 път през последните 3 години отиваме на избори и резултатът е един и същ, те вместо да променят нещо в политиките си, платформите си и техните кандидати, продължават чрез малоумна и тъпа пропаганда да ни предлагат същото, очаквайки, че някак магически ние изведнъж ще харесаме с огромно мнозинство някои от същите, които 3 години отказваме да припознаем. То не бяха схеми, сглобки, партиен инженеринг за отбиване на гласове и какви ли не манипулации. Изглежда нашата политическа класа никога не е чувала дефиницията за глупост, а тя е, че просто ако правиш едно и също, не можеш да очакваш различен резултат. Не, и този път няма да стане. Обществото не само в България, но и в цяла Европа е разделено. Дори и да не го виждаме в BTV новините, Европа се срива. Срива се икономически, духовно и по всякакъв начин. Средната класа във Франция, Белгия, Германия, Холандия и в целия континент бързо се стопява. Данъците растат главоломно, за да покриват разходите по чужди войни, зелени сделки, пандемии и други изкуствени създани инструменти за кражба на обществен ресурс. Зелената сделка не е нищо освен режим, ограничаващ изразходването на ресурси, защото на всеки е ясно, че доминирането на Запада на световните природни ресурси е вече изчерпано. Бившите африкански колонии казаха баста на западните компании, смукващи ресурсите им почти без пари и осъзнаха своята собствена стойност. Дори печатането на колосални количества пари в пандемията временно да отложи предопределеното фиаско, то няма как да бъде избегнато. И така някак си закономерно дойде и дневният ред на войната. Политиците някакси винаги са намирали решение във войните. Избивайки в безмислени битки милиони, така те решават своите икономически и най-вече личностни проблеми. Именно за това тези избори са важни. И ако в нашата родина можем да си позволим да повторим пак подобен на предните избори резултат, то кой ще ни представлява в Европа в този момент е доста по-важно. Накъде ще продължи най-старият континент, люлката на човешката цивилизация? По пътя на войната, разрухата и унищожението, водени от корумпирани политици, управлявани от презокеански интереси и носещи бедност и разруха в собствените си страни, или от достойни за народите си и за Европа личности и водейки обединена Европа на нациите към прогрес? Нека да гласуваме мъдро. Опитите за цензура и манипулация никога не са успявали и няма да успеят. Те са само потвърждение на факта, че змията най-много съска и хапе,
когато вижда, че няма изход.